Преди 500 години мъж рисува портрет на жена и създава един от най-емблематичните и мистериозни картини, които познаваме. Човекът е Леонардо да Винчи, а картината е познатата Мона Лиза. По онова време е била само картина, но днес е много повече от това. Коя е тази Мона Лиза? В коя епоха е живяла? Какво се крие под загадъчната й усмивка? Ще стигнем и до това, но преувеличаването на Мона Лиза толкова много. Дали е било ненужно? Някои хора, като погледнат картината, си казват: това е просто жена. Други смятат, че картината не е просто женски портрет, а изкуство, защото е картина, която е била завършена за около 16 години, чрез преместване в различни ателиета и обмислене на фини детайли, използвайки златното сечение, и е била открадната 2 пъти за 500 години и унищожена веднъж с киселина. Тези характеристики, които споменах, я правят уникална. Но това не са единствените неща, които я правят уникална. Моделът на картината Мона Лиза. Тази картина е най-голямото обобщение на живописните умения на Леонардо. Говори се, че да Винчи, който е нарисувал по-малко от 20 картини през целия си живот, е скрил някои тайни тук, също като при картината «Тайната вечеря». Това, което ни кара да мислим така, е криптирането, което е използвал в своите дневници и произведения. Той е писал наобратно, за да предотврати кражбата на преписките си и да ги направи по-трудни за четене. Освен това е написал някои от много важните си бележки по объркан начин, разделяки частите на места, които трябвало да се комбинират по начин, който само той знаел. Така е създавал елементарно криптиране. Имайки предвид всичко това, можете да го наречете параноик, но може би е бил принуден да ги направи. Паскал Кот е решил да погледне по-дълбоко в картината на Мона Лиза, като запише 13 дължини на светлинните вълни с разделителна способност от 240 милиона пиксела в сканираща среда, която ще я пресъздаде до най-малкия детайл. Така с днешната технология 4-те слоя на картината бяха разкрити. Подготвителните чертежи на Леонардо са горе вдясно с инфрачервени лъчи. Тънкостта на слоя боя и следите от платното, върху което е фиксирано, са показани долу вляво с Хикс радиография. Последователните слоеве боя и злополуките по време на рисуване се виждат на ултравиолетова флуоресцентна светлина долу вдясно, а финалната версия на картината, т.е. днешната версия, се вижда горе вляво. Някои подробности обаче били забелязани в резултат на предишни разследвания. Изследователят Стивенсън и неговият екип направили копия на картината с ултрарезолюция и я изследвали дни наред. Накрая един ден те забелязали в дясната страна на картината нещо точно под моста. Когато се загледали внимателно, са осъзнали, че това са числа. Числата 7 и 2. Продължавайки да разглеждат картината, се приближи до очите на Мона Лиза. Екипът се натъкнал на бледи линии. Когато погледнали по-отблизо, открили, че това не са просто линии. Буквата L ясно се виждало в дясното й око, а буквата S в лявото й око. L, S и числото 72. За да открият значението им, те решават да проверят дали гледката зад Мона Лиза е истинска или не и откриват малък град на име Бобио. Всеизвестно е, че Леонардо е бил тук и преди. Когато погледате града от средновековен замък, се появяват аспекти много подобни на фона в картината. Вита река, високи хълмове и според нас каменния мост от дясната страна. Не се изненадвайте, ако мостът не ви изглежда подобен. От замъка се вижда различен, но когато се погледне отблизо и странично, наподобява мостът в картината. Като се замислим, може да го е нарисувал по дължина, за да изглежда по-добре в картината.
Докато събитията започват да приемат интересен обрат, се разбира, че голямата арка на моста е била сериозно повредена при наводнение, което се е случило през 1472 година. Информацията, че мостът е възстановен, осмисля нарисуваното число 72. Това е именно периодът на Леонардо. Дали Леонардо е поставил това число нарочно или е просто съвпадение? Не се знае защо е добавил това, но се знае. Във всичко, което Леонардо да Винчи рисува или добавя, има някакъв смисъл. Но така, какво означават буквите L и S в очите й? L може би да означава Леонардо, но буквата S. За да разберем, трябва да направим някои изследвания върху живота на Леонардо. Леонардо в някакъв момент от живота си решава да вземе при себе си млад мъж на име Джан Джакомо Капроти да Урено. Бил само на 10 години дете на едно бедно семейство. Поради неговите пакости и лошо поведение по-късно, Леонардо започва да го нарича Салаи, което означава малкият дявол. Според мнозина Салаи е вдъхновение за картините на Да Винчи, негов чирак, любовник, а може би и трите. Възможно ли е Леонардо, който изобразява Салаи в няколко картини, да е имал връзка с него? Например, тази тяхна картина, в която са заедно. Целта на картината е неизвестна, но този точен портрет на Салаи може да крие интересни тайни. И се оказва, че е така точно, както са мислили. Картината е сравнена с картината на Мона Лиза. Носът, брадичката, чертите на лицето и усмивката били невероятно сходни. Възможно ли е това да е съвпадение? Защо и с каква цел Леонардо нарисува жена на име Мона Лиза, чието име никога никой не е чувал и чиято самоличност и семейство не знаем? Когато си зададох този въпрос, беше ясно, че отговорът всъщност е много близо. А ето каква е тайната. Въпреки че в началото Леонардо не се интересувал от чирака, който е взел при себе си, по-късно той осъзнава хармонията между тях и стават любовници в напредналите години на живота си. Било им е ясно, че това, ако се разчуе, ще им струва живота. Защото по онова време наказанието за хомосексуален контакт е било смърт. Леонардо и Салаи е трябвало да опазят тази тайна за цял живот. И така е станало. Но Салаи е искал Леонардо да покаже, че той е единствен и най-ценен. А може би самият Леонардо е искал това. Нямало е начин да направи това, освен по един начин. Да запази Салаи завинаги, като го нарисува с различно име и лице по най-перфектния начин. Така е можел да покаже колко много го цени. Поради тази причина той постоянно носи картината със себе си, продължавайки да рисува тайно в много ателиета в продължение на 16 години. Трябвало е да бъде перфектно. Нос, черти на лицето, всичко трябвало да е подобно, но неузнаваемо. Той е направил промени на някои места и успял да завърши картината, върху която работи усърдно. Не можело да се казва Салаи. Много хора знаели прякора му. Вместо това, чрез криптиране, е пренаредил името Мон Салаи, което означава «Моят малък дявол», като Мона Лиза. Мон означава «мое». По този начин Леонардо успял да скрие любовта си в картината Мона Лиза, която можела да му струва живота. И така буквата С в окото придобива смисъл. Въпреки че тази история може да изглежда като теория на конспирацията, когато парчетата се наредят, истината изглежда, че е точно такава. Това не са единствените тайни, за които се смята, че са скрити в картината. Ако обърнем картината на Мона Лиза в огледален режим и я доближим, ще видим, че картината се превръща в триизмерна и гледа към нас. Когато отново я слеем с огледален режим и я погледнем под различен ъгъл, може да видите, че има странно същество с шапка и наметало, отразяващо лидерство. Тези неща не сме ги измислили или създали ние, а Леонардо. Това, което се опитваме да ви покажем, е просто виждания от различни ъгли и да се опитаме да разберем какво е искал да скрие Леонардо. Мона Лиза. Показвайки, че това не е просто картина, Леонардо да Винчи доказа, че е гений, като винаги се стреми към съвършенство със своята интелигентност, математика и философия. Не е известно дали има тайни, които пази, или това са само наши измислици.
Но опита да го разпознаем и тълкуваме по този начин ни напомня, че понякога в живота трябва да надскочим умствените си граници. Кой знае, може би има и още други тайни, които някой ден ще излязат наяве. Вие какво виждате, когато гледате картината на Мона Лиза?